Казаха ли сега, понеже ние сега идваме, казаха ли за какво е сега сегашната проверка? Никой не ти казва, бе, човек. Никой не ти казва за какво. Каква проверка, бе? Хората са вързани с белезници, са вкарани в калта по очи и им се казва, ще еба майката отваря и помияр букук и такова. С маски на главите. От моите пари, аз, които плащам като луд, да... Кои хора има предвид? Кои хора? Не се боб. И да финансирам тези смешници, които дойдоха тук, не можаха да намерят една стая. Сашо, ама нека да дойде момчето да снима. Ела само да покажем на целия български народ какъв тапет съм им залепил да тайната стая да могат да намерят тези смешници. Ела да покажем на целия български народ за какво става въпрос. Силве, дай ми дистанционното. ПРО-БГ, защо не снимате, бе? Това са уникални кадри, които ще ги снимате в момента. Дай ми дистанционното. Включвайте камерите, не се излагайте. Включвайте камерите, вие ще направите страхотен бум, защо говорите по телефона? Извинявайте. Съжалявам. Да ви покажа специализирани служби, ДОКИ, НСБОП и специализиран отряд за борба с тероризма. 50 човека с автомати дойдоха да заключат 3 деца при врат ми, 2 при мене, 5 деца и 2 майки. Покажете ни. И след това дойдоха да търсят една стена. Специализираните служби... Тероризма. Кой съдия е бит, кой прокурор е бит, кой следовател е бит и кой е убит, аз не знам за каква мафия става въпрос. Мафията са те, всички политици до един без изключение и тъпите, които не могат да разсъждават с главите си, защото е пълно с тъпи, 80%. Трима играчи, които четирима дърпат всички политически конци, това е мафията, аз и съм мафията. Аз не смятам, че аз... Не сме започнали, бе, хора. Вие добре ли сте с главите? Ето, това всички специализирани служби в държавата, на които аз сега го заключих. Беше отключен. За тая ли сте наставаше въпрос в СРС-тата, че да, зад нея има разни неща? Така, уважаеми зрители, само малко да поясня. Пламен Стоянов за пръв път отваря тая стая. 20 дни му претърсват този офис с, както чухте, с специални уреди и не знам какви са тия специални служби. Не са могли да открият тая стая, в която тогава на някакъв по-късен етап се разбира, че са търсили оръжие. А оръжието е в тая стая, само че тая стая, както видяхте, е замаскирана с тапет, с стена, някаква и така нататък имитация на стена. И той днеска реши в яда си да я отвори и да вижте какво стана нататък. Въпросната стена. Това е законно притежавано оръжие с надлежно издадено разрешително от съответните служби. Тук знаете ли каква е играта? Да издават разрешителни, след това да ги събират и тези пушки и оръжие да попадат там и след 12-тия месец да ги купуват за по 200 лева. Разни фатмаци. Вие в момента хора храните 70 000 полицаи. България има нужда от 10 000. Толкова ли сте луди? Тъпили сте и вие. От 10 000 полицаи има нужда. Кво правите 70 000 глупака? Нито едно престъпление не става без да го охраняват. Кражба на коли, кражба на апартаменти, имам претенции и усещане, че става въпрос и за убийството. Ето това е. Зипове за почистване на оръжието. Ето това не можаха да намерят. Не можаха да влязат. 100 глупака специализирани, които взимат по 2000 лева за път. С уреди, с електронни багети, с компютри, с чудеса. Какво друго имате вътре? Нищо, това е. Патрони за пушките, фенерче. Аз не ги използвам, не съм и ловец, между другото, да знаете. И две пушки. Само ако мога колегите оператори... Аз ще излязам. Аз ще излязам. Така на смени, ма не, за да може да покажа нещо много интересно. Чакай само да... Снимайте, да, нека да снима хора. А Плавене, кои са натръшкани днес? На обикновени работници, бе, Сашо, момчета, които продължават да бачкат за тази шивана икономика. Тя издуха, бе. Кое работи в тази държава? Хора, които продължават да работят. И една фирма, която продължава... Твои работници или на крем... Мои работници са на земята с белезници, гипсуват на майка. Най-обикновени момчета, българи и цигани, включително какво е това? Колко души? Ох. Колко натръшва? Казах, бе, ние работиме всеки ден, бе, ние 24 часа, 365 дни в годината работиме. Как идват тия резултати? Елате сега да ви покажа нещо много смешно. Мога да платиме?
Ето ви въпросната си предна страна. Ето може да видите. Тя е отразена в плана за евакуация. Вратата се отваря странична, ето това е тя е отразена. Тя е отразена тук. 100 глупака дойдоха и не можаха да я намерят. Ена, те им плащате данъци, за да им плащат заплати. Ма не се смейте утре, ще дойдат във вас, всеки един от вас, който стане неудобен. Аз ще стискам. А вие как ще стискате? Аз ще стискам, аз нито съм се оплашил от тия хора, нито ми дреме, защо не ми пука. Пред вас, докато снимате, мога да лапна пушката и си тура край. Ако това ще оправи държавата, не да му направя на някой военар кеф.